Здравейте, приятели! Аз продължавам с темата за захарта и за тези, които вероятно се чудят защо ли пък съм се хванала за тази захар, искам да кажа, че в продължение на половин година аз бях създала една програма, в която се включиха 20 жени, които искаха да смъкват наднормени килограми. И в хода на тази работа аз видях колко е трудно точно това с желанието да се похапва сладко, което го имат жените. Значи при мъжете е установено, че те обичат да си хапват друг тип храна, някаква топла храна, като пържоли, супи, някакви неща, които да си приготвят, докато ние, жените, наистина предпочитаме храни като бисквитки, шоколадчета, сладоледи, въглехидратни храни. И тези неща ние ги използваме, когато ни е самотно, тъжно, когато се чувстваме изолирани, изоставени и така нататък, в някакви състояния. И наистина е установено, че бялата захар въздейства върху рецептори в мозъка по подобен начин, по който го правят веществата, които са болкоуспокояващи, тези опиоиди, аналгетици. Значи, ето защо, когато не се чувстваме добре, ние точно търсим това усещане, което да ни създаде захарта. Сега, може би пак ще ми кажете, да, но тя захарта е източник на енергия. Да, източник е на енергия, но бялата захар с точно тази формула, глюкоза и фруктоза, която представлява, точно тази комбинация побърква и подлудява мозъка. Защото той няма нужда от това голямо количество енергия, което се доставя от тези две молекули наведнъж. Значи глюкозата наистина тя е гориво за всички клетки, за целия организъм. Докато фруктозата е установено, че няма биохимична реакция в човешкия организъм, която да се нуждае от фруктоза. Точно за това в тази комбинация, в молекулата на захарта, тя се явява като нещо излишно и се метаболизира в черния дроб. И се натрупва под формата на мазнини, на гликоген. И точно по същия начин, както фруктозата, се метаболизира и алкохола. Тоест, алкохола и фруктозата много се приличат по това, че са абсолютно празни калории и се метаболизират по един и същ начин. И дори в момента деца боледуват от диабет тип 2 и от масна чернодробна болест, което в миналото не се е срещало. Не се е срещало, защото децата не са консумирали такова голямо количество продукти с рафинирана захар. Ще продължа в следващото видео.